прекрасен ден за избор, прекрасен ден за насока. Сега ще изтегля 3 карти, може да си изберете вариант номер 1, вариант номер 2 или вариант номер 3. Задайте си въпрос, на който може да се отговори с да и не, и нека да видим какъв ще бъде отговора за вариант номер 1. Тук отговорът е по-скоро не, а съветът е да се отделите от това, което в момента ви заобикаля. Да се осамотите, да се радвате на това, че можете сами да се справите с всеки един проблем и не ви е нужен друг човек. За вариант номер 2 отговорът е да, категорично да. Тук имаме стабилност, тук имаме заземяване, тук имаме шанс за допълнителни доходи и за парични постъпления. Така че, особено ако е свързан въпросът ви с пари, категорично отговорът е да. И за вариант номер 3 смърт и прераждане. Тук отговорът е да. Дори в това, че не излиза карта като смъртта, може да видите тази прекрасна карта. Тя наистина показва светлина в тунела. Затова в този случай отговорът е да. Защото за да се случи това да, първо трябва да кажете не на нещо друго, за да дойде място за новото, за да освободите място за новото. Благодаря ви на всички вас, които коментирате, които споделяте и харесвате моите видеа. В този пост отново е момент да кажа, че до края на месеца има промоционална такса за лични гледания, така че можете да ми пишете на лично съобщение. Благодаря ви и до скоро!